Хора с големи сърца изработиха стотици мартенички и ги разпратиха към центрове за деца с проблеми в развитието из над 10 града у нас. Така приключи кампанията "Мартеничка направи, от сърце я подари". Как децата посрещнаха тази изненада за един различен 1 марта? Вижте в следващия репортаж. Вие подарявате ли? Да, за вас. Виждаш ли? И за теб един щъркел. Ето един. Над 600 мартенички бяха ръчно изработени от Ива и креативните доброволци на нейната идея в действие. Над 600 усмивки е резултатът на връх 1 март. Очишките им, които светят, са нещо, което ми дава стимул и до година също да направим работилничка за мартеници. Това е начинът, по който ние даряваме радост. Ние получаваме и даваме като една акумулираща печка, макар че вече не е модерно да се използва. Обикновените идеи с необикновено действие на Ива и нейните хора не се изчерпват само с тази кампания. Целогодишно те раздават щастие на хора от всякаква възраст. И днес щастливите очи на децата грееха навсякъде, избирайки си любимата мартеничка. Кажи ми, защо тази най-много ти харесва? Защото ми я подариха. Тези страхотни мартеници, прекрасни картички с невероятното внимание, което ни отделят. Благодарим ви за подкрепата и ние ви изпращаме много обич. За да дариш радост е нужно само да го пожелаеш и да отделиш малко от времето си. Категорична е Ива, а усмивката на дете е безценна.